Уважаема госпожо председател, уважаеми дами и господа народни представители, господин Иванов и членове на Комисията по енергийно водно регулиране. За ДПС спазването на принципа за осигуряване на социална поносимост на ВИК услугата винаги е било приоритет, когато става дума за ВИК сектора. Противопоставихме се остро на опитите този принцип да бъде неглижиран още през 2012 година при изготвянето от страна на МОСВ на Националната стратегия за управление и развитие на водния сектор. Противопоставихме се остро и през 2017 година, когато МРРБ ни представи за обсъждане стратегия за финансиране на ВИК сектора. Ако трябва необходимите инвестиции да се съберат от гражданите през цената на водната услуга, това би довело до повишаването и с над 15-20%. Подобно увеличение би надхвърлило всякакви прагове на социалната поносимост и би превърнало ползването на вода в лукс, а не в основно право. И към момента в някои региони цените са близо до прага на социалната поносимост на ВИК услугите. Бих искал да посоча, че след 3 години от общо 5 годишния период на плановете КЕВР установява, че има системно неизпълнение на инвестиционните програми, заложени в бизнес плановете, в резултат на което намалява цените на услугите на 16 ВИК дружества. Но гражданите са платили сумата, средствата са направени, са събрани, инвестиции не са направени и не са довели до съответния резултат. Следващия аспект, на който бих искал да обърна внимание и каква е вашата позиция, е намаляването на загубите с вода. За съжаление, България не е страната с най-богата страна на водни ресурси, а загубите на вода в водоснабдителните системи са над 60%, а имам и ВИК оператори, които работят при 80% загуби. Ние считаме, и аз считам, че добре е цената на водната услуга да бъде обвързана, за да имат мотивация съответните ВИК оператори и дружества да обвържат цената на водната услуга с намаляване на водните загуби в ВИК инфраструктурата. За съжаление, това на този етап не е предвидено. Приключвам, уважаема госпожо председател, и аз задавам въпросите си. За съжаление, в най-бедната държава в Европейския съюз цената на водната услуга е на ръба и на границата на социалната поносимост, нещо, което ние не споделяме, както вече казах, от ДПС. Съвсем накратко въпросите ми. Какво мисли КЕВР по въпроса за вече събраните средства от гражданите в предходните 3 години от ВИК операторите, които не са изпълнили бизнес плановете си? Какви действия ще предприеме в тази посока? И защо общи загуби на вода в ВИК системите не е показател, чието изпълнение се отчита при оценка на изпълнението на единните показатели за ефективност, които определят промяната в цената на ВИК услугата? А ще предприеме ли КЕВР за включването му в показатели за качество и в частност показателите за ефективност? Благодаря. Благодаря ви, господин Чакъров. Заповядайте, господин Иванов.